Здравейте, аз съм ShadowHex и както виждате днес играем Garry's Mod PWR. И картата е Parallax, аз тотално се изгубих, о фак. Не, е мале, къде ме е пуснало само? На най-неподходящото място. Така. Оф, често казано в момента и аз не знам къде да се завра. Ох, добре, че е само едно педо. Така. Трябва да внимавам. Тъпото е, че трябва да стигна до онова място. А пък ме пусна най-отдолу и реално перото веднага тръгва към него. И о май гад! Добре, вече умряха няколко човека. Някой говори... Шадълче! Не! О, фак! Сродната ми душа умря. Защо бе? Чакай, скарам я къла. А, от перото ли бягаш? Не знам, а... Истик ме е наумрял. Шалро, че той е така... Някой много саднато беше умрял. Hello, girl! Мале. Тук има откачалка с очила. Ама нали знаеш, че... Не само ти имаш очила. Тъглайф. Не базикам се, тия са ми за компа. И... Докато си имам не ги ползвам, но когато си цъкаме и така си ги ползвам, защото... фак косата ми. Защото очите ми понякога умират. И да. Стик ми е нападна. А това момиче как се танцува там? Марина. След малко... Стара на Маринки. 2 минути. Перото е убил 7 човека. Леле мале. Сериозно? Много хора са умряли, бе. О, как сказаш ти, бе? Оф, не мога да се сетя името на този скин. Добре, се тая. Аз вече колко имам четера талтна? Имам 1400 точки. Леле. Има да играя още доста, доста. Докато събера да си купя нещо яко. Леле, моят приятел умря. Аз преди малко минах покрай него. Вау. О, буренце. Обуренце. Чакайте да гледам къде вървя, че... Да не се блъста в нещо, което да ме спъне. Не останах на кой знае колко много живи. Само 5 човека. Човека, леле, той е убил 12. Охо! Иви! Хеллоу! Таунтваме. Гарното е, че много пускат музики тук, иначе щях да включи звука, знаете. Покемон, давай. Тук имам покеволче. Дай ми го. Какво става? Първото май е забравил за това място. Щом не идва толкова време? Ние сме 5, тук сме 3 и един там, еми то... Реално само един човек, не знам къде е. Значи това е... Опа! А помислих, че някой мря. Просто Доминик джойна. Добре, дайте да пораздвижим, само да не е фатално това раздвижване. За малко да е фатално. Така. Ами добре, ние ще тръгнем на обратната посока. Да видим. Хелло, буренце. Дали ще направя този джумп? О, фак, фейл. О, боже мой, как е легнал, как е разкачил краката. Шадоле, леле-мале. А, някой ме разпозна. Ето го, моето приятелче, къде умря. Shadow, are you that? Какво? Колко? 0-0 и... Easy peasy, lemon squeezy. Спечелихме. Така. Успях да оцеля първи рунд. Да видим обаче какво. Starting game от voting. Fuck it. Започнахме първи рунд. Тук проблема е, че е фрашка, но с ерори и аз все още не съм си ги оправил. Да. Това е нашият проблем. О, добре. Мога да изляза тук. Але хоп. Опа. Мале, за малко щях да фелна. Тук това стълба ли е? О, добре, не е стълба.
Ох. А, имам амуниции? Кво? Някаква му показа, че имам. Така. Педъл гърл. Добре, интересно. Сега момиче ще бъде педълто. Няма ли някакъв бък някъде да застана? Няма идея. Токато картата е половина терори, мога ли да знам къде ходя? О боже. Така. Тук има малка стайчка. А, отворете ми. О боже, пропадам под земята. Тук моля се влиза. Nope. Добре, ако перото дойде, аз и нямам идея на къде ще бягам. Uh-oh. Той контейнер няма ли как да го сложа върху той да скача? О, фак, няма. Добре, намерихме нещо интересно. Сезам, отвори се, о боже. Тук ще остъпем малко кино. Еба си якото кино. Ще гледаме... стена. И... брутални ерори. Оу, шит, оу, шит, давай бързо, качи се. Аре де? Така. Сега. Един бог знае къде се намирам. О, боже. Намирам се измежду хиляди ерори. О! О! Аз съм господ! Къде съм? Fuck it! Как съм махал тука? Добре. Уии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 иii Но това баси якото било, бе! Опа! Е-оу! Надявам се да не ме е видял. Са, нямам идея как мога скача по тия рори. Е, фак. Добре. А, качи се! Макар и с рори пак ги правя, бе! Така. Тук имаме друг прозорец. Първото беше някъде тук. А там как са се качили ми? А, да, някакво са скочили от там. Една минута остава. Мале, много искам после аз да съм перото. Той човек е бил само 4 човека. Много малко, много, много. Слабо педо. Момиче не може да е педо. Как мислите, хора? Напишете долу в коментарите. Така. Не, моето крато, че тук е умряло. Абе, а на друга да не моля се раздвижня. О боже, какво е това, къде се бутам? Бум. Не се затвори. А това осветлението ли е? Стана тъмно. Шит. А чай бе, аз... what the fuck, какво направих, как се върнах? Леле мале. Върнах се от място, дето видох. Интересно. Ще талпна за бонус. Точки, бонуси. Оле, тъм... О! Педо! Оле! Остава 19 секунди, плиз! Don't kill me! Имай милост! Чайте, си пазя спринта за накрая. Няма да дойде. Хи-хи-хи-хи! Педи! Педи! Няма да ме хванеш, нямаш време! Той се отказа даже. Добре! Спечелихме! Два рунда подред вече печеля. Като тая карта... А, фак, косъмчето. Шипното косъмче. Не, не съм педо. Фак, исках да съм педо. Кой е педото? Гастър. Опа, чайте. Сатанчето дойде. What the fuck, къде паднах? Лошо? О, шадоче! Задъра! Къпа! О, чайте. О, ама... What? Защо ме такова лицето? Леле мале.
Добре, изгубих се. А, това е зад киното било. О-о! Go fuck yourself! Але хоп! Не, чайте, искам тук! Full of errors. Гледайте къде застанал, бе! Hi nobody. Woohoo! А, защо? А, телепортна ме добре. Иска пичаката да ми даде точки. Ама на сериозно. Ей, какво правиш тука, бе? Оу, натясно. Ела. Ела, не бягай. Така. Трябва да взема си ги оправя тия роли за следващия път. Съжалявам много, пичове, ама... И така става си граде. Проблемът е, че тази карта е твърде голяма. Много е голяма и... Перото аз почти не го... Ау, я да видим там горе какво има, защото предния път перото беше тука. Я да видим. Прибих се. Шит. Зарасти. Базикам се. Видях го, видях го. Случайте си. Шит, шит. Рън, рън, рън. Оле, не, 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 не. No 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 no. Fuck, fuck. Ей, сега сгафих. Бъгна. Бързо, бързо, бързо. А, fuck. Ерор. Чекай се, бе. Какво направих? Пропадам. Да. Добре, оживях. А, но съм ми се разтече. Shit. А, умирам. Бягай. Гледам как държи ерора. Отказа ли се? Май да. О, перото тръгва на тук. Това не е добре. Това не е добре. Имаме 40 секунди. Така ще спечелим. Ще спечелим два рунда подред. Даже това ми е трети на мен. Ма за така те втори. О, гледайте къде е умряло нашки приятелче. Така. А! Тъпкино. Шадоле! Хало, шадоле! Чай са. Чакаме мен. Искам да вървим заедно. Ти си ми сродната душа. Макар и да не знаеш. Така. Отваряй. Аха, ето как се катва от тук. Добре. Е, той перото се ригави. Айде де. Давай. Ставаме свидетели на гоненица на котка и мишка. И... Перото загуби. Успя да бие само 6 човека. Какво да направя? Ретард. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, ако така мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да насидите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бори, че гледахте. Бай-бай!